Здравейте хора, аз съм Коля Гейминг и тук е. The Dark Manta. Аз съм The Dark Manta. Разбрахте ли? И той деца клати. Това е нашия сервер, Хамач сервер. Така, интересно, разкажи ми повече. Той е пресен топъл, тук що го направихме. Има много хубави подправки. Да. Спална тук що го направихме. Лага, виж, с едно сървъра е хляба. Не, чакай, сървъра е ястието, ларповите са подправки. Да. Логика. О, ще няма ларпове, но ще има. Да, няма нито един ларп. Тоест, още няма сосове. Скоро ще има. Така, скайповете ще ни бъдат в описанието. Така. Нещо друго. Да, сервер е PvP. Така, интересно, разкажи ми повече. Така, това беше всичко за 1.7.2. И така, не сме копирали спална, нищо не сме правили. И така, това беше всичко. копираме. Надяваме се да влезнете. Чакай! Да копираме спална е все едно да копираме хляба. Добре, това беше всичко от нас. До скоро.